Afro Circus, Afro Circus, pog it up, pog it up! Taimu! Oh, yeah! 4 обиколки, ледето пич полетя, мерси, че можеш да вземаш завой, брат. Пишат ти, отличен 6 за... Стига да е, стига да е! Ох, мъса, че ме... Жалите, мъса, мъса, брат, ево, ево. Значи, тука стана пълна анархия. Заради някой пич, който не успя да вземе завой. Разкари се от пътя ми, де, нига. Стига ме, чука, де! Пу! Гей, ии, Спартак. Мъса. Айди, тия подлетяха. Тардам, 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 тардам. О, тупалки! Ще те тупам ли, брат? Крадет си тебе. Ок, взех чекпоинта, найс. Дай са, дай, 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 дай. Тука по-добре ще еш да е с зенторното май. Нъза. Но господин монстър ми каза да взема X80 Proto, затова го послушах. Все пак, доста добър играч ми дава съвет, защо да не го послушам, той е първи. Найс монстър е, найс. Ще е хубаво, така, ако успея и аз да стигна малко по-напред, да му се не види. Пета позиция, окей, аз съм доволен. След това катастрофа, дето стана в началото, направо ми е лошо, трябва ми аспирин. Трябва викна Лира, за да му взема ролята, да му давам аспирина, защото за друго май не ставам. Ох, крадец! Или кой си ти? Крадец си, добре. Съжалявам, няма откъде да мина. Ох, защо се телепортваш, бе? Нали си с хубава видеокарта? Пу! Ти пикам на 1070-ката. Абе, брат, какво ти става, бе? Нета ли ти бъгва, не знам. Ох, муцка! Тука се удари това пич. А така! Сега е време да стана четвърти и правим първата обиколка. А така. А чайте, това не е първата обиколка. What the fuck? Охо! Не! Мерси, брат! Мерси! Той Алекс ме бута за 1000-ен път! Евала му правя. Евала. Сега ще му кажа на него само да го настигна. Време за отмъщение. А, на мен ми се зависят, не знам за вас. Монстъра кръ... Е, вижте крадец къде отиде, аз можех да съм там. Уи, за малко да не взема завоя. Така се хлъзнах мазничко. Ариде! Опа, някой го е изпуснал. И това е Алекс, чу. Айде, всичко се връща, брат. Дори аз не съм те пипнал. Ти сам се пипна. Мале, спирачка газ, спирачка газ. Пръстите ми. Ау, как изпука. Красота. Охо! Maybe ви настигам. А, изпуснах чекпоинта, damn! Стига де, стига де! Аре де, до него съм! Ужас! Значи някои чекпоинтове ги взимам от майната си. Той чекпоинт трябваше да вляза специално в него. Майната ти. Паси чекпоинта. Прокалнат. Кога ще има епизод на Hello Neighbor, ами брат? Нямам идея кога ще имам. Може би в неделя. Добре де. Пак ви настигам. Пусниш кембето, не. Айде! Вземи го!
По принцип не исках да бутам, ама... Наложи се. Айде, четвърти! И сега трябва много да внимавам. Трябва да си запазя четвъртата позиция. Даже ако мога да стане и трети, ще бъде прекрасно. Е, то пич тук нещо се сбутал, той ли е третия? Ноуп. Окей. Е, добре, къде е третия тогава? What? Или първият е много напред? Оу! Той може да се раз 30 секунди пред нас. Ле-ле. Да. Сега трябва вече много да внимавам да не спускам чекпончета. Оле! Това той ли беше? Херал Нейбър изпускаш, а брат да... Спартаче! Къде мина? Той е някъде назад явно Спартак, защото му се отчаял толкова. Ох, той е последен, да. Леле мале! Скри се де! Ох, тъкно се скри, аз го цъкнах пак. Някой левна, защо леввате, пичове? Ако се отказвате, няма да стане нищо. Видяхте, аз бях 12-ти в началото, па не се отказах и станах 4-ти. При това, че фейл на 1000 пъти, бях 6-ти, няколко пъти, така че... Ооо, господин Алекс, чу ме настига. Ама аз твърде много се бавя, като минавам в тия отстрани почвените. Не! Стига да еди, брат, какво правиш? Ужас! Ай, пак стана трудно са. Пак ме настигнаха. Защото господин Еди реши да мине насрещото да ни шиба. Нищо дем. Такъв е живота. Несправедлив. Вау, завъртях се. Ето пак ме изпревали. Има време, има време. Има още една обиколка. Е, сега ще го настигнем. Дай бусче, брат, дай бусче само. Не, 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 тука само не на завоя. Ох, тая табела. Ааа, фак. Е, не те видях. Кой? Станах с 6-ти! Дем, няма да се предам, бе, няма да се предам. То завой го взех толкова пъти и накрая го оплесках. Ух, красота. Какво ми става, какво ми става, какво ми става? Не! Изнервих се. Изнервих се. Еди ту ли е това? Не, това е Спартака, добре. Той е назад. Е, пичове, бориме се за 6-та позиция. Аз се изпотих, докато го завърши това състезание. Колко време? 8 минути вече, мале, монстър е, монстър е. Паси състезанието, брат. И той си го спечели, той е една минута пред мен. И монстър е летна. Те повечето се отказаха. Не знам колко човека почекаме, но останахме 12. Аз в началото, като ме блъснаха, бях 12, при това, че имаше още няколко места. Тъй, че може би 16 човека бяхме някъде. Айде, още един левна. Защо се предавате, бе? Тия пичове се отказаха от живота. Не, много, но от сърце, мерси, бро, лов за теб също. Не мога да ти показа сърчицето сега, защото... Давам газ. Не, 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 Спартаче! Брат, не слушай, не, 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 не. Не се опитвай да ме шибаш. Не, далеч. Не знам дали се опитва да ме блъсне или просто си кара по тресето. Айде, господин монстър, финишира. Смятайте колко е напред. И топалката левна. Мале, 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 аз съм DNF. Леле, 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 леле. Докъде стигнахме? Не, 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 няма да бъда DNF. О, импулсче. Настигнахте. Братле, поста. Айде са. Ще се боря за петото място, пък да видим. Той не ми дава от буста си.
Браво, пето място. Прецака се. И добре, пето място, доволен съм. Добре, че, бро. Финишира и крадеца. Сега ще финишира и Айсмена и после е време за Алекс Чон. Който ако не ме беше буднал, може да съм принципно на по-предна позиция, но няма значение. Така, ето го и него и време е за мен. Finish, bitches!